полицейско присъствие, линейки, патрулки, няколко. Тази кола, която е известна с това, че се използва при масови безредици. И много виждате така наречени бежанци, всичките от Сирия, питай ги, всичките са 100% от Сирия. Бягат от войната, която между другото приключила, но те още бягат. И никой не може да ни даде обяснение за какво става въпрос. Съответно ние търсим отговор от всички. Здравейте, знаете ли какво се случва тук? Не. Нямаме отговор. За съжаление. Ще се опитаме пак да направим една кратка анкета. Полицията ни оказа всякакъв вид коментар. Очевидно става въпрос за насилие обаче. Защото тези хора са излезнали отвън, изкарани са отвън. Има линейка, виждате. И няма нито един. Това, което е странното, че няма нито един журналистически екип, няма ги вездесъщите BTV, Нова телевизия, големите телевизии, така наречени, канал 1 и така нататък. Защо ги няма? Защото очевидно няма от прес-службата на МВР или от официална институция, няма уведомление за това нещо. Затова вие сте първите хора, които наблюдават случващото се. Здравейте, знаете ли какво се случва? What is happened here? Бой! Файт! Става въпрос с бой. Добре, малки сте, няма да ви снимам. Нямат 18 години. Знаете ли какво става тук? Do you know what is happening? Аз знам. Тук е проблем. Кой кого? Не знам. Проблеми. Между вас ли? Вътре в общежитието? Да, е тук. А кой се би? Да. Ама, сирийци ли се биха? Не знам. Афганистан? Не знам. България? Сирия, България. Не знам. Кажи, някой знае ли български тук от твоите приятели? Не знам това. А английски някой да говори малко? Не знам. Само арабски? Само арабски? Да. Хайде мин. Да. От разказите на това дете, което само дойде пред камерата, не сме го търсили. Виждаме, че става въпрос за бой, за битка, файт. Аз ще се опитам да направя сега се прибират. Явно се постреснаха малко от камерата. Да, телевизия. Да, телевизия. Чак, телевизия. Брат, това всичко. Кой се би? Не знаеш, не ги ли видели ги? Какво? Видели кой се би? Ама не знам, това всичко. Това всичките се бих. Да, Лоша работа. да. Лош. Аз съм шеф. Айде, бегай, че си малък, не си за камерите. Знаете ли какво се случи тук? Do you know what is happening here? Fight or nothing? It's only Russian, English, Deutsch, French, Italian. Не. Няма да те снимам. Малък си. You are too small. Не. Това авче купил всичко. Tomorrow всичко проблем. Само проблем. Да, проблем. Кой прави този проблем? Не знам, всичко. Полиция. Добре ли е полицията? Айде, полиция тук, айде. Не знам. Дойде полиция тук, айде и не знам. Добре. Айде, жив и здрав бъди. Тук на тази поляна е станал някакъв бой. На тази поляна, която е пред общежитието, виждате тук хигиената е под всякаква критика. Обелки, опаковки, гниещи неща, явно. Айде да не говоря, че определено не са
явно с най-добри хигиенни навици някои хора. А явно и не са много спокойни, щом се стига до бой. Странното е, че няма, бягат от война хората, а по принцип като се бяга от война, тръгват с жени и с деца. А тук виждаме само мъже и деца, момчета. Жени няма. Това не е документ за мен. Окей. Тук при патера тамъка и си си види документа, да ме интересува. Няма да влезе с това. Това не е за мен документ. Виж. Какво става? What is happening here? Арабик, само арабик. Виждате тук един човек с чалма. 302, 6501. Здравей, какво става тук? Биха ли си тия юнаци? Какво стана? В момента бях на обед и не мога да ви дам точната информация. Ми каза тук, че тук са сбили нещо. Ама дали между тех или с някои българи са били? Знаеш ли? Ами, доколкото... Между тех си? Между тех са се били. Аха. Като не слушат, ще дойде полиция. Да се бият и да ги боли. Щом така са преценили. Да. Добре. Това беше от нас. Явно проблема си е между тях. Тръгва. Арестувани си, доколкото разбрах. Да, разбрахме, че са арестувани. И приключваме. Няма полиция, няма нищо. Полицията си тръгна и ние останахме единствени свидетели на това, което се случи. Довиждане от нас от квартал Овча купа.